просто нямам думи. В момента съм седнал на валявишки чукар. Сигурно е 2000, не да знам. Може би над 2500, 2600. На една скала на върха и. И се чувствам като Господ. Това е панорамата, която се открива. За съжаление е облачно. Така че не се вижда много ясно. Но усещането е просто невероятно. Някъде там са Мишо и Жорката. Е, там на този хребет ме чакат. А това зад нас е заслона Тевното езеро. Заслона и самото езеро. Е, не мога да се обърна надясно, защото съм седнал на ето тази скала. Ето тази скала. Ето тази. Но просто е оргазъм духовен. Ето и наляво. Пирин в цялото му великолепие. Добре, че съм гъвка в кръста. И ето го пак за слона. Неописуемо. Ето малко ще зумна, ама ще се размаже. Това е максимума. Честно казвам, забравя ги всичките езера, как се казват. Но ето там се виждат няколко от тях. Ето долу също се вижда. Ей, сега ще се покаже слънце. Жестоко. Няма да се покаже, така че ето показа се! Показа се слънчицето! Тук има снежец. Айде, стига ви толкова. Това е Валявишко езеро. Чао, беше ми приятно. Много повече, отколкото на вас.